Иска да направя този клип до моите такива онлайн вечера от това от Силистра, до Юлианката, до Монито, до Бат Киро, до Кокча. Джета много хифти, брат. Лета. И продължай се с прости, човек трябва много прости. Такова в България трябва да разбери, че има простаци, че не сме на такова не изчезване, се подкрепям взаимно. И искам да сте с пълна мана, много високи левели, да сте с 92 овералчиките. Кодра да кажа, правите прости, човек да не ме бе, снимайте тази някакви глупости. Чайч. То би трябвало да ви хареса. Да. И кодро. Защото да направите клип за мене, викам, че аз ще направя, защото има кефти. И такова. Кодро. Да. Между другото имах една... преди годинка бях малък човек някъде. Не знам. Сигурно първи втори клас, такова на сел имах една козичка и се казваше Мони. Точно като скат Монито. Ама... почина. Стъпа на крило. И много гално се почитах. И сега, като гледам вашите клипчета, ми става много гадно, защото като гледам монката и сещам за бившата ми приятелка. За моята козичка. Ама това е други шоу. Не ми е много приятно да говоря за това. Беше много красива, наистина. Прилича на този снет гардавец. Ама, наистина, много хубаво, че беше, хубаво животно. И колко друго? Няма. Че някакво тиксомотка. И аз сега ще оставам чета, защото клипа стана сигурно, че 2 минути, то мишно съм гал. И хубаво, защото трябва да се към CS тук в един Warcraft стилата си. Защото съм undead тъп, съм 7 милиона някъде, искам да стана към 10 днеска. Ами ще стана много кефти, ще оставам аз, сега ще го кача.